свещичките. Чакай. 10 години и за двамата тогава всички броим от 10 надолу и на 0 ще духат свещичките. Съгласни ли сте? Айде, броим на български, защото сме в България. После броите на какъвто език искате. Готови сте? Намислите ли пожелания за двамата? Намислите ли пожелания? Сега обаче трябва да отворим кръга, за да може да направим снимки. Отворете кръга. Чакай, не съм казал старт още. Разтворете кръга да направим снимки. Да направим хубави снимки. Айде, броим. 10, 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, давай силно, пази косата. Само рождениците духат свещичките.